случва. Хайде да се срещнем и с... Направим вътрешното движение за контролиращото дете. Много да затворим очи. Дишаме и отваряме ръцете си. Опитваме се да отворим дланите си, да отпуснем ръцете си, даже леко да ги раздвижим, защото контрола и държането са тук в ръцете и в зъбите, в челюстта. Може дори да ги разклатим ръцете. Да. Дишаме дълбоко. И усещаме живота такъв, какъвто е точно сега. Точно сега. Без теории и анализи, просто живота. Нашия живот в момента. С всичките участници в него. Партньор, родители, деца, работа, реализация, бъдеще, всичко, което в момента носите. Просто да усетим всички компоненти на настоящия ни живот и какво се случва в тялото ни. То контролиращото дете, то носи всички на гърба си. То държи. Сега забележете какво държите. Не физически, а енергийно. Какво не си позволявате да изпуснете? Кого не си позволявате да изпуснете също? Може би държите връзката си, или семейството си, или бизнеса си. Всичко заедно. Какво държите? Позволете си да го почувствате като една енергийна тежест, като нещо, което е в повече. И си задайте сега въпроса: какво ще стане, ако за малко спра да държа? Какво е най-страшното, което ще се случи? Ще остана сама, ще се проваля, че всичко ще се разпадне, че няма кой да се погрижи, че няма кой друг. Оставете да се покаже вярването отдолу. Какво вярвам, че ще се случи, ако за миг пусна всичко? Защото контролът не е проблема. Контролът е решението. Мгм. И сега ще поканим в пространството една сила. Преди да я поканим, само я загатвам. Искам отново да се разграничим, да се усетим ние като големи и да погледнем към детето
което е създало тази стратегия, което е повярвало, че ако не го направя аз, няма кой. Или че ако не контролирам, не съм в безопасност. Така си гарантирам сигурност. Дишаме дълбоко и първо детето в нас. Нека да усети присъствието на възрастния в нас. На възрастните, които сме днес. И с това, което ще кажем на детето, докато го изречеме, като споменеме, ще поканим тази сила, която казваме. Така възрастната, която съм я казала на детето. Всъщност, никога нищо не е било в твоите ръце. Дишайте дълбоко, оставете тези думи да стигнат. Всъщност, никога нищо не е било в твоите ръце. Всичко е в ръцете на съдбата. Дишаме и каниме тази сила. Поглеждаме към съдбата. Една голяма сила. Една интелигентна сила, която плете нишките. Която свързва хората, разделя хората. Която организира живота по един по-висш порядък. Вижте какво се случва, като погледнете към тая сила. Дали се респектирате или пък и се перчите, дали искате да се борите с нея. Защото човека, жената, която контролира, тя изключва съдбата. Сякаш застава на нейно място и казва аз. Аз ще се оправя, аз ще се погрижа, ще ги нареда нещата. Тишно гледаме към съдбата и си позволяваме вътрешно да се смалим до човешкия си образ. И казваме, ти отговаряш. Ти отговаряш за всичко. Това, което взех и беше в повече, го оставям в твоите големи ръце. И ще ме усещаме в тялото какво се случва. Отново възрастния казва на детето, нищо не зависи от теб. Нищо не е твоя отговорност. Виж, съдбата ще се погрижи. Не е нужно да държиш света, за да си в безопасност. И сега можем да оставим отговорността, която не беше наша, която поехме. Можем да я върнем в тези по-големи ръце. Наблюдавайте какво се случва в тялото, дишането, какво се случва с детето, с вас.
Лечебното движение на контролиращото дете не е да се отпусне. Това би било твърде много изведнъж. Лечебното движение е да усети, че не е само. Че има подкрепа отвъд усилието. Че не е нужно да носи всичко, да държи всичко, да предвижда всичко. Че може да бъде подкрепено, да бъде водено и да се облегне на живота. Останете с това за момент. Облегнете се още малко на опората. И стойте с усещането, че земята продължава да ви държи, дори когато вие не държите нищо. Ще как е да си кажете: цял живот се опитвах да държа живота. И сега е време да си позволя да усетя, че всъщност живота ме държи мен. Дишаме дълбоко и с това усещане, че сме държани, бавно се връща. Мгм. Как сте?